Добра среща, приятели на тънки мезета и вкусни питиета. Не случайно започвам по този начин, защото едно чудно мезе за бира, бяло вино е копривата. Да, колкото и странно да звучи, въпреки че свързваме основно с здравословната народна кухня, коприва пане за всяка бира мезе. Изпитана рецепта, която веднага ще разкрия. Бързо става. Единственото бавно е да набереш копривата и да я измиеш добре. След това нещата са много лесни. Счупвате 1-2 яйца. 30-40 връхчета коприва можете да панирате в сместа, която сега ще ви покажа. А сместа има два варианта. С бира, което я прави много по-вкусна, и с водичка, може и газирана. Тогава става като че ли по-пухкава. Газираната вода е един много интересен продукт в кулинарията. Хубаво е да знаете, яйцата са ледено студени, бирата също. На практика, японците на това нещо му казват темпура или темпура. И почти същото, само че те слагат вода и много малко брашно. Посолявам, разбърквам още веднъж и слагам бирата. Само 2 щипки сол. Готвенето с бира е като при виното. Слагате бирата, която харесвате. Ако е горчива, някаква имитация в някакви шишета, по-добре без нея. 50 мл, не повече. И бирата и виното са много ценни в готвенето. Дават много вкус, защото са с много елементи от процеса на правене, които подсилват вкуса. Хмел и така нататък. В случая за бирата говоря. 3 лъжици брашно и като слагам брашното да ви кажа нещо важно. Не се старайте да става плътно финно тесто, все едно е палачинка за палачинки. Когато станат бучици неразтворено брашно, това е повече от добре. Като си хапнете копривата, усещате един много приятен хрупкав елемент. Това са неразтворените бучици брашно. Сега 3 лъжици супени са 5 чайни, почти. 4-5. Просто трябва да е гъста в сместа. Още малко ще сложа, може би биричката в повечко дойде, но така ли, че сега ще ви покажа какво трябва да се случи. Ето това е, да е течно, но не много, бавно да се плъзга по купичката. Който обича бира, от всичко разбира. И сега, за да се получи онзи ефект с топчецата, въпреки че смесих всичко, само ще поръся с малко брашно, е така да има. Вземате по няколко връхчета коприва, стопляте повечко мазнина. Не трябва олиото да е много горещо. На 160 градуса най-добре се получава панирната коприва. Това го казвам за хората, които ще прибегнат до помощта на фритюрника. При котлона, как да разберем температурата без термометър, да е горещо, ама не много. И така, вземате и топвате. Затова, като берете копривата, изчаквате една част от панировката да падне, късайте с дръжките. Потапяте, изчаквате да се отседи и слагате. Всички, които са на трапезата, ще кажат: Ванка, да си жив и здрав, дай още коприва, че бързо свърши. А този, който готви, не е в завидна позиция. Пари се и в двата смисъла. И на котлона, и от копривата. Затова хващате само за дръжките, за да ви е по-лесно и да не се стига до неприятното парене. Тя много бързо става. Ако слагате повече олио, се получава така наречената маса на баня. Вижте каква красота. Излишно да споменавам, че трябва да се хапва веднага. Копривата не е от тези предястия, които могат да се направят и да изчакаме гостите да дойдат. Слагате по няколко листенца, хубаво овалвате, да се покрие добре, защото ако не се покрие добре, пръска. Изгаряте се, защото в копривата има вода и ако нямаме добра панировка, т.е. да е добре покрита, става неприятно. О, вижте какво се получи тук. Чудно! Та да се върна на темата за температурата. Оставяте котлона на 6-7 степен. Ако е с 9, ако е с 6, на 4. И така гордо се поддържа споменатата от мен вече препоръчителна температура от 160 градуса. Но най-сигурно е да си вземете готварски термометър, такъв, който издържа 250-300 градуса.
Онлайн магазините вече са под път и над път, като че ли са повече от физическите, така че лесно ще се справите. Защото да знаеш с каква температура готвиш е като при музикантите, да настроят своят инструмент. Било китара, цигулка, така че да не звучат фалшиво. И ние, за да не прегорим манджата, трябва да знаем колко гореща е мазината за всяко едно ястие. Ей така. Щом се зачервят, обръщам. Аз не ги обичам тъмно червени. По-свежички ги харесвам. Запомнете тази панировка. С нея можете да панирате тиквички, патладжани, пържени зелени домати. Само че там трябва да се осолят. Хайде сега да разказвам всички варианти, които има това ястие. Вижте сега. Да ви покажа, след като вече леко се охлади, какво е нашето предястие мезе. Аз да ви кажа, варианта с вода не го признавам. Само бирата. Така както всички обичат. Студена. Аз съм единствения антибира човек. Аз се харесвам топло. Не гореща, ама на стайна температура. Студена бира не мога да пия. Това е един от дефектите ми. Но пък помагам на приятелите, които са забравили бирата в багажника лятно време. Защото няма кой да я пие и за мен остава много. Продължавам с това приятно занимание, поне за мен, докато изпържа всички цветчета, за да ви покажем и рецептата, която е кратка, но трябва да се спазва, за да може да имате успех. Така. Просто съм доволен и ще си пина от биричката за ваше здраве и за мое също. Чудно е. Скъпи приятели, виждате колко прости рецептички за изпълнение има. За вкусни мезета от природата. Разходете се, наберете коприва, с замразена не става. Това мога да го кажа от личен опит. Опитахме веднъж да мине метър, но не стана. И това е! Здраве и късмет и в градината, и на трапезата. Чао!